съм Евгения Христова и в този видеоурок искам да покажа използването на функцията Match и функцията Index за търсене на стойности и съответствия в данни. Match има, нека да попадна в една клетка и да извикам, има три аргумента. Lookup value, това е стойността, с която сравняваме. Lookup array е множеството от стойности, с които сравняваме, а Match type е начина на сравняване. Нека най-напред да покажем случая с точно съответствие. И така, имам един списък от стойности, създаден с Data Validation. Избирам си от тук един артикул и имам пък таблица, в която фигурират тези артикули и с Match ще дам позицията на избрания обект. Т.е. ако съм избрал ябълки, Match ще ми върне единица. И така да изпробвам Match. Тя е от групата Lookup and Reference. Избираме. На Lookup Value вземам стойността, за която търся позиция. На Lookup Array маркирам нещата. Множеството, в което ще търся позицията. На Match Type въвеждам 0, когато искам равенство. Получих единица за ябълки, но ако избера круши, ще получа 2, ако избера дюли, ще получа 3 и така намирам последователната позиция на обекта в този списък. Ако сега използвам и индекс, индекс е изключително лесен за използване, индекс. И така, array, кой е масива? Всъщност масива е този със стойностите. Кой ред? Ами това, което Match ми е върнало, този ред. Номер на колона няма. Окей, получавам цената. И така, ако избера ябълки, виждам каква е цената. Ако избера круши, виждам каква е цената. Т.е. получавам ефект подобен на онзи, който би ни дал VLOOKUP. Това е когато търся равенство. Избрал съм нещо и питам, има ли го това нещо в това множество. Тук и Match казва, да, има го, намира се на позиция еди коя си. Ако задам нещо, което го няма, написвам нещо какво да е, но трябва да разреша на Data Validation. Ще кажа Error Alert, Warning, OK. И така, тук набирам каквото ми падне. Enter, да, Yes. И сега тук вече на Match има Not Available, защото няма такъв обект в този списък. Това е при равенство. Когато искам да търся в множество, което е подредено в възходящ ред. В случая имам числа, те са подредени в възходящ ред от малкото към голямото. Мога да използвам Match с единица. И така, тук имам някаква оценка. След малко с индекса ще получа словесния еквивалент на оценката, както е в България. И така ще използвам Match на Lookup and Reference Match. И казвам Lookup Value, ето тази стойност. Тук Lookup Array, ами ето този набор от стойности. Match Type единица за възходящо подредени обекти и получавам 5. Какво значи 5? 1, 2, 3, 4, 5. Индекс. Lookup and Reference Index. OK. Array. Ето този array. Row num ето от тук. Колона нямам. Окей, получавам този резултат. Ако кажа 2, получавам слаб. Ако кажа 3, получавам среден. Ако кажа 3 и 7, получавам добър. Ако кажа 2 и 90, отново е слаб. Тоест, намираме вариант, в който да търсим съответствие между цифровата стойност на оценката и
описанието и с думи. Отличен. Така. Трети вариант на матч е когато използваме на матч type минус единица. В този случай стойностите са подредени в низходящ ред от голямото към малкото. И така, нека да изпробваме матч тук. Lookup value тази стойност, lookup array тези числа тук и match type минус единица. Така, ако заплатата е 2001, какво става? Да питаме индекс какво ще се случи. Индекс, окей, array, тези стойности тук, roll num, това, което матч ни е върнал, окей. И какво излиза, че ако заплатата 2001 лева, това е заплата за помощникът на шефа. Той взема най-много 1500, но ако кажа, че заплатата е 1200, става дума за експерт, който взема максимално 1200. И така работи функцията матч.